Близо 4000 души са се разхождали из казина и игрални зали, докато официално са лежали в болница. Над 22 000 регистрирани посещения в хазартни заведения на хора, които по същото това време са били записани като хоспитализирани пациенти. С други думи, болниците са теглили пари от здравната каса за лечение, което просто не се е случило. Системата се е точила от години. Явно някой най-накрая е погледнал сметката. Не е ли време да спрат измамите в здравеопазването? Не е ли време да живеем нормален живот?